сълзи! Казваме с теб на каретата! Пиеса на руския Шекспир Александър Островски ще могат да гледат бургазли утре. Комедията «Лес» ще събере на една сцена едни от най-известните актьори, като Руслан Маинов, Валерия Личов, Аклика Бояджиева и още много наши театрали. Режисьор на пиесата е Богдан Петканин, който ден преди премиерата призна, че се е опитвал да бъде максимално верен на автора. Ако има някаква, нали, достоинство, това съм се опитал да направя, опитвам то да бъде там. Да бъде в работата с актьорите, в основното послание на автора. Петканин допълни, че руският Шекспир е на първо място по линия на комедиографията. Той има огромен брой пиеси, които обаче не били превеждани и играни у нас. Островски, много от пиесите му са заимствани като сюжети, като жанрове, като даже взимане на персонажи от френските комедии. Пиесата ще се изиграе 19 часа утре на сцената на Драматичен театър Адриана Будевска. Нейният директор Борислав Чакринов определи Лес като класическа, защото подобни постановки са актуални за всички времена. Обичам и харесвам представленията, в които театър е просто театър. За Грамофона Нюз, Мануела Янева.